Do men. Ne, do men. Do men. Jack, ajde. Ajde sans. Avi, do men. Avi, do men. Ja spri. Spri, Avi. Spri. Avi, spri. Spri. Stoj, spri. Ova. Evo, tuk. Hajde. Jeho. Avi, evo tuk. Къде е Джак? Джак, опа. Извинявай, бе, Венци. Здравей, Ави. Не. Ави, виж. Ави, тъхо. Виж, момчето. Оп. Ави, ела. Ела. Ави, ела тук. Айде. Я виж, ела. Как си се пръчката? Ави! Ела. Виж! Ави!